се. Така. Много сте хубави. Хайде сега завъртете се така, за да могат да ви видят и отзад колко сте красиви. Точно толкова, колкото е отпред. Браво! Още една лазерка. И още една. Групичката се увеличава. Помахайте сега за снимка. Помахайте да ви снимат. Усмихнете се. Поклонете се, за да получите аплодисменти. Браво! Има ли някой от вас, която е подготвила стихче или песничка за празника? Или пък иска нещо друго да изпълни? Да стане звезда днес. Има ли някой, който иска да каже стихотворение, да изпее песничка? Или пък да сподели някакви мисли с нас? Ти какво си подготвила? Аз съм подготвила кака ме изпрати, лазърка да ходя, китчица на тело да съм първа в село. С новата примяна да бъда сей за смяна, да пея за всички малки и големи. Кофничката да събирам яйчица, мама да ги вапса, кака да ги шари. Браво! Как се казваш, на колко си години? Петя. На колко си години, Петя? 3,5. Харесва ли ти да си лазърка? Да. Кое ти харесва най-много? Ами, харесва ми ти яйчицата. Добре, има ли някоя друга лазърка, която иска да каже стихотворение или да изпее песничка? Да изтанцува нещо? Добре, поклонете се още веднъж, за да ви аплодират. Сега ще получите подаръци от Сдружение Българка. Тайната всъщност е, че всички днес ще получат подаръци и почерпка. Подаръците връчва госпожа Цветомира Гечева, председател на Сдружение Българка Троян, и госпожа Диана Янкова, един от основните двигатели и организатори на празника днес. Още една лазърка водим. Ето, застани отпред да те видят, защото дойде последна. Поклони се и ти. Браво! Ще помоля госпожа Гечева да донесе един подарък тук за още една лазърка, която се включи в последния момент, така да се каже, но пък е прекрасна за сметка на това. Благодаря. Заповядайте тук вляво от мен. Елате.